Второ, доброволното отделяне от злия път на изгубените. Доброволното отделяне. Това означава, че ти си направил твоя избор, но след като си го направил, не можеш едновременно да си в морето и на сушата по едно и също време. Не можеш да си едновременно в самолета и в колата, във въздуха и на земята. Не можеш да бъдеш едновременно през нощта и през деня едновременно. Не можеш да си едновременно в един момент и вътре в къщата и отвън къщата. Ти си или вътре, или вън. Когато си вътре, ти не си вън. Когато си извън къщата, ти не си вътре в къщата. Това е изборът. Когато дойдеш при Исус и сега си в Христос, това означава, че ти си се оттеглил от злият път на изгубените. Псалм 119, 101 стих. От всеки лош път въздържах нозете си, за да пазя Твоето Слово. Току-що прочетохме в 30 стих: пътят на истината избрах. А сега в 101 от всеки лош път. Това е резултата и следствието от това, което е направено в предния стих. Защото аз направих моя избор, за да ходя в пътя на истината. Аз въздържах нозете си, аз оттеглих нозете си от всеки лош път, за да мога да пазя Твоето Слово. В Притчи, 4 глава, от 14 стих. Не влизай в пътеката на нечестивите. Това е заповед. И отново това зависи от твоя свободен избор, от твоята свободна воля и доброволно избиране. И за теб да кажеш: това е моето решение. Аз няма да влизам в пътеката на нечестивите. И не ходи в пътя на лошите. Лошите са изгубените. И ти доброволно правиш оттегляне от пътят на злите, от пътят на лошите, пътят, които избират лошите и злите, които безбожните и невярващите хора поемат. Хората, които са неправедни, този път, който те поемат, ти оттегляш себе си от него. Ти излизаш измежду тях, така че да можеш да влезеш вътре в пътят и да поемеш по пътят, който води във вечен живот. 8 глава на Притчи. 8 глава на Притчи, 13 стих. Страхът от Господа е да се мрази злото. Аз мразя гордост и високоумие, лош път и опаки уста. Ти ще се оттеглиш от всичко това, защото започнал да живееш нов живот. Тези лоши неща ще са като един вирус и те ще унищожат новия живот, който живееш. Те са като едни малки лисици, които унищожават лозите. Злобата, гордостта, високоумието, лошият път, опаките устни, всичкото това аз го мразя, понеже сега аз съм познал вече Господа като свой личен спасител. И доброволно, съзнателно, аз се оттеглям от злият път на изгубените. И всъщност, това е общата посока на всички проповеди, проповедници и служители на Божието Слово. Това е очакването от Господа,
когато Той поканва хората да дойдат и да познаят Господа и да тръгнат по пътя на живота, Той ги прави те да се оттеглят и очаква от тях да напуснат пътя на злото. В Еремия 23 глава, 22 стих, но ако бяха стояли в съвета ми. Сега говори за хора, проповедници, които не са били изпратени, които просто са се завтегли и са се втурнали без послание, които се спуснали без да знаят какво да кажат на хората, които сами себе си са изпратили, без да бъдат изпратени от Господа и не са правили разпознаване, разделянето между пътя на живота и между пътя на изгубените. В 21 стих: аз не съм изпратил тия пророци, а при все това те се завтекоха. Когато видиш хора, които проповядват, трябва да знаеш, че не всички, които проповядват, са пратени. Не говоря за хората, които са в тази църква. Те са велики Божии хора и мъже. Не говоря за водачите, които Бог ни е поставил да ни води в тази църква, но говоря за хората в света, които носят Библията и които като че ли изглежда, че проповядват, но не всички измежду тях които проповядват, са изпратени от Бог и са помазани от Бог, им е дадена поръчка от Бог, не са раздвижени от Бог, не всички са подкрепени от Бог и не всички ще бъдат възнаградени от Бог. Тук се казва: не съм ги изпратил, а въпреки това те се завтекоха. Аз не съм им говорил, а при все това те пророкуваха. В 22 стих: но ако бяха стояли в съвета ми, въпреки че не ги бях пратил, ако те бяха стояли в съвета ми и щяха да направят людите ми да чуят думите ми, щеше да е по-добре, макар че не ги бях изпратил, ако те проповядваха моето слово и ако правяха хората да чуят моето слово. Това аз бих го приел, бих го приветствал и щяха да ги връщат от лошия им път и от злите им дела. Господ казва: аз бих приветствал това, ако тяхното заявление, ако тяхната програма, ако тяхното проповядване беше те да обърнат хората от злото и да ги въведат към пътя на правдата. В Еремия 25 глава, 4 и 5 стих: и Господ прати до вас всичките си слуги, пророците, като ставаше рано, и ги пращаше, но не послушахте, нито преклонихте ухо да послушате. И те казваха: върнете се сега всеки от лошия си път. Винаги това е посланието. Има лош път. Има и праведен път. Има път на злото, има път на праведността, има път на смъртта и има и път на живота. И посланието е ясно и точно. Обърнете се, върнете се сега всеки от лошия си път и от злите си дела и населявайте земята, която Господ даде на вас и на бащите ви от века и до века. Те не послушаха, но слава на Бога, че ние го слушаме и послушваме. Еремия 26 глава, от 2 стих. Така казва Господ: застани в двора на Господа